Здравейте на всички и добре дошли обратно в моят канал. Аз съм Алина и в днешното видео, както вече сте разбрали от заглавието, ще правим ревю на още една коледна книга. Преди да започна с ревюто на книгата, искам само да ви кажа няколко неща. Предполагам, че това видео го гледате вече около коледните празници, така че весела Коледа на всички. Освен това, може би се вижда, че лицето ми е малко или зачервено, или прекалено с много пъпки, но това е защото съм била на една процедура и в момента и светлината увеличава много повече червенината и всичко, и се надявам просто около вежите най-вече бях адски червена и се надявам да не е доста гадно за окото. Така че да, продължаваме сега с ревюто. Днешната книга е Коледна тайна от Карен Слоун. Може да видите ето тук самата книга. Забелязах, че в последно време в видеята, които правя, забравям да кажа няколко неща, а те са: книгата се издава за България от издателство Сиела и също така коричната цена на книгата е 17,90. В Коледна тайна ние се запознаваме с главните ни герои Алекс Хайд, която е корпоративен или по-скоро бизнес коуч, който се занимава с това да помага на различни свръхбогати и свръхзаможни и известни хора в бранша, в който работят. Помага им да запазят дали работата си, дали да им дава нови идеи за фирмите им, дали пък дори да им помага с семействата им. Обаче е много трудно да се добереш до Алекс, много е трудно да намериш нейният телефон, той, как да кажа, се пази в тайна и ако искаш да стигнеш до Алекс, първо трябва да минеш през нейната секретарка, която също е доста трудна за убеждаване. Мога само да ви кажа, че когато секретарката записва часове за консултации, свободните часове са чак през юни, а действието се развива през декември. Така че може да си представите наистина колко заета е Алекс. Когато един клиент се обажда доста на пожар в офиса и се свързва с секретарката, тя доста дълго време се чуди дали наистина да каже какво се случва на Алекс. Обажда и се и казва, че наистина случай е доста спешен и тя се среща с нейния нов шеф, бих казала, защото те я наемат, разбира се, за работа. Шоуто Фаркър я наема за неговата фирма, тъй като главният изпълнителен директор на фирмата е негов племенник и е извършил доста лоши неща, които наистина могат да погубят фирмата. Алекс е наета, за да го накара да подаде своята оставка и то само като той си мисли, че е по-добре за него да я подаде. Когато Алекс се озовава с един ферибот на един остров в Шотландия, в едно ужасно ветровито, студено, снежно време, просто е доста очудена от това къде е била точно преди няколко часа в своя апартамент. Спомня си колко топло е било, колко уютно, а сега се намира някъде на нищото. Сяда в една вила, която е доста стара и странна. Налага и се да споделя банята с още няколко човека и това е доста странно за нея. На следващия ден отива да се запознае с главния изпълнителен директор и там се запознава с Луклан Фаркър. Само че се оказва, че не се е запознала с Луклан, а тя го е разбрала съвсем веднага. И на следващия ден, когато се явява вече в офиса му и му казва, че е разбрала малката му лъжа, той е доста разярен и просто я изхвърля от кабинета си. За нея това и се струва просто нереално, защото тя никога до сега не е свикнала на такова държание. Никога до сега клиент не се е отнасял така с нея и тя си мисли, че може би задачата ще се окаже доста трудна. Какво ще се случи? Дали Алекс ще успее да успокои този звяр Луклан? Дали ще успее наистина да го накара да напусне и то по свое собствено желание? Ще разберете, ако прочетете книгата. Може да спрете видеото до тук, защото сега продължавам с мнението ми от самата книга. Първо, мога да кажа, че в Коледна тайна няма нищо коледно, освен това, че тя се развива наистина преди коледните празници. Та дори мисля, че и на бъдни вечер, обаче беше супер странно да четеш нещо, което не е свързано с това. Също така забравих
в ревюто, което малко по-рано гледахте, да спомена, че освен това в самата книга е обвързана и една история от 100 години по-рано. Това е една история, мисля, че за Първата световна война, за герои, които всъщност са предци на тези, които срещаме в момента в книгата, и се разбира една дълго пазена 100-годишна тайна, която е супер така интересно да се чете, но пък малко ми беше трудно да навържа в началото всички неща и всички откази, които четях с настоящето. Обаче наистина после се разбира, че могат да изгонят Луклан, тъй като той е главен изпълнителен директор, но неговият дядо е бил осиновен. Искам да ви кажа, че беше доста интересно да чета за него, обаче беше супер странно как Алекс е супер добър коуч в професията си, как е супер добра и изведнъж, също така забрави да кажа, че тя успее да познае всяка една мимика, всеки един жест, всичко, което човек направи, тя го тълкува и не можа да разбере, че много от хората там я излагаха за Луклан и той всъщност се оказа много по-различен от това, което тя си мислеше и което изобщо дори би предполагала. На моменти се чудех, ама тук изобщо има ли нещо любовно, тъй като аз през цялото време си мислех, че той е възможно да се върне при старата си годеница и да няма нищо общо с Алекс тази любов. Обаче, за мое щастие, грешах. Мога да кажа, че бяха интересни главните герои, но книга от 400 и няколко страници, 460 страници, мисля, че беше прекалено много и прекалено някакво разгъване на едни локуми буквално, защото нямаше нужда според мен чак толкова много информация. Буквално в един момент тъпчехме на едно място и ми беше супер странно да го чета това нещо. Луклан до някъде ми хареса, но не ми хареса това грубо отношение, което имаше към Алекс. Аз буквално си мислех по едно време, че той ще вземе да я набие. Много е странно и от какви подбуди Алекс приема тази работа, какво я кара да я върши и то да приеме точно тази задача, имам предвид, тъй като сумата, която ще получи за свършената работа, не е никак малка. Но пък много беше странно как цялата тази информация е скрита от нас и тя се разбира съвсем на края на книгата. Хареса ми обаче начина на писане на самата авторка. Малко съм 50 на 50, затова 2 звезди ги получава. Мисля, че казах всичко, което исках за книгата. Аз доста време след като кача някой видео се сещам за нещо, обаче няма как в момента да се сети абсолютно всичко, което съм искала да кажа. Може би ще трябва да правя тези reading vlog, които правих преди, за да мога да ви обсъждам малко повече книгата, така че да. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да дадете палец нагоре, да се абонирате по-долу. Също така отдолу ще намерите моя Instagram профил и моя профил в Goodreads. Пожелавам ви хубав ден и се надявам да прекарате страхотно време със семейството си по празниците. Чао от мен и до скоро!